На лов за дърва. Да, възможно. И така, драги зрители, дървата не стигнаха за пържолките и се налага да начупим и още. Това е сухо, бе. Това е сухо, но ще продължим напред на онова паднало дърво. Това също е сухо. Ето за това дърво дойдохме. Тази круша. Ето, колегата идва с две пръчки. Това сухо ли е? Това също е сухо, но искаме от ето тази круша, Защо бе? Това е сухо, бе? защото крушата е много суха. Не, това е сухо. Да, не, не, Снимайте, господине, за малко. Ето това мисля, че ще е напълно достатъчно За днеска. за днеска. Ай. Мисля, че сме готови. Тук има още едно. Да го вземем или? Взема. О, ще го взема, айде. Айде. Всичко окей? Да го черем с. Черем с. Спирайте.